Време е да превърнем това. Една мини тиква. Необходими са ни прежда, роло от кухненска ролка, една пръчка и ножица. Започваме с нарязването на кухненската ролка. Горе-долу около 4 см някъде ще изрежа. Нарязваме от двата края кухненската ролка на разстояние около сантиметър и половина. Разрези с дълбочина пак около сантиметър и половина. Правим това, за да придадем по-голям обем на тиквата. След това сгъваме. Оформяме ето така. Другата част също ще оформяме така. Сега, за преждата ще ни трябват около 5 метра от тази прежда. Ето такава е дебелината. Тук на око я меря, но колкото повече прежда слагате, толкова по-плътна ще бъде тиквичката. Сега аз ще намеря другия край и после ще намеря средата и на 4 ката ще промушвам през кухненското роло преждата, за да направим тиквата. Така хем няма да губя много време, хем и няма да се чудя дали няма да се заплете преждата, тъй като е много дълга. Тук завързах на възел и намирам другия край пак по същия начин така. Двата, минавам си ги тук през котрета и започвам сега да си намирам центъра, който ще промушвам. Издърпвам хубаво, за да няма по-хлабави парчета от преждата. Ето, тук сега малко се е оплела, така че не се е оплела, но едното е по-дълго и така ще се ги изравня. Малко извън кадър. Преждата даже намотавам 2 пъти на котрето. Това ще ми бъде стопер един вид, за да не ми се изхлузва. И започвам да нанизвам отдолу нагоре преждата. Като гледам да не стискам много, да не го правя прекалено стегната, за да може да се запазят тези, да не стане плоска тиквата. Ето както виждате, така за 1-2 минути ще се направи един слой от тиквата, тъй като 4 коница са доста по-бързи, отколкото един, ако работите. Може да си намерите още по-дебела прежда и ще бъде още по-бързо и още по-пухкави тикви ще се получат. Даже поиздърпваме тук, за да сме сигурни, че няма да се сплеска тиквата и пак продължаваме с промушването. Време на време поиздърпваме отгоре и отдолу, за да стои по-пухкава тиквичката. И вече сме готови с първия слой и малко по-рехаво ще мине и с останалата част от преждата за втори слой. И малко да придадем това дълбочина и структура и форма на тиквата. Тук от следващото видео пристига нещо. Останахме готови с тиквата.
това, което държахме. Държах тази страна, ще го направя, че тук е по-късо. Направим два възела, за да ни е по-стабилна тиквата и да не се разлищи. Сягаме хубаво. Накрая отрязваме. Малко леко понатискаме, така да се... Даже и са. Още малко да се оформи. Вижте каква хубава става. Слагаме и една пръчица и тиквичката ни е готова. Така, това беше другата ми тиква, която бях направила пак с 4 ката и ние ще я понатисна да стане по-плътна. И ето ги. Тази бях правила на 2 ката, но беше прекалено дълго. Ето тази беше първата ми тиква, която я правих на 1 кат от преждата. И както виждате, доста... Първо, че стана безформена и второ, че някак си ми се разплесква и не ми хареса. На 2 и на 4. Най-вече на 4 ката най-добре се получиха тиквите. Надявам се видеото ви е харесало. Ако е така, ще се радвам да се абонирате за канала ми. До скоро!